Добро утро с посвета у нас в 9 сутринта. Ваксинираните в България вече са над 533 000. През последното денонощие са поставени още близо 14 000 дози. Масовата имунизация в страната е предимно с ваксината на AstraZeneca. От Националния вакцинационен щаб решиха прилагането и да продължи, но при условие. Препоръката на експертите при жените под 60 годишна възраст препаратът да се използва с повишено внимание и проследяване. Причина за решението на щаба е позицията на Европейската агенция по лекарствата, която намери връзка между ваксината на AstraZeneca и тромбозите, които в редки случаи се появяват именно при тези пациенти. Едно от възможните обяснения за усложненията е реакцията на имунната система на вакцинираните. Отема все пак подчертава, че препаратът е ефективен и спасява човешки живот. Случаите с фатален край след вакцинация с оксфордската ваксина са малко и са сравними с страничните реакции от хепарина, лекарство, което широко се използва за лечение на COVID. Това казва в денят започва доктор Мария Стоевска от клиниката по алергология. Тя обясни, че рисковите пациенти могат да бъдат последени. Все още няма изработен протокол за смесване на различни ваксини, каза още доктор Стоевска. Според нея са необходими по-ясни препоръки от страна на щаба за проследяването на вакцинационните пациенти. Мисля, че е по-хубаво да получим малко по-точни инструкции. Добра е препоръката да с по-голямо внимание да се прави при по-млади жени. Тоест, възрастните жени първо няма да имат този риск, защото никога нямаме съобщения от всички случаи до този момент за жени над 60 години. И дори и температурите ще са по-редки. Така че възрастните хора понасят много добре AstraZeneca ваксината. AstraZeneca показва много добра ефективност с увеличаване на времето. Тоест, колкото повече време минава, толкова повече се качва ефективността още от първата легла. Италия и Испания са поредните европейски държави, които предлагат възрастови ограничения за ваксината на AstraZeneca. Италианските власти препоръчват препарата да се прилага само при хора над 60 години. Тези, които вече имат една доза от ваксината, могат да си поставят и втората. В Испания снощи решиха оксфордската ваксина да се поставя на хора между 60 и 65 години. В Белгия и Франция ваксината се прилага само на лица над 55 години. В Германия посочената възраст е над 60. Позицията на властите е, че вакцинираните под тази възраст с една доза на AstraZeneca могат да изберат друга ваксина за втората доза. България настоява за единно европейско решение по казуса. 3556 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 17 713 теста. 20% от изследваните проби са положителни. Хоспитализирани са 10 429 пациенти, от тях 777 са в интензивни отделения. 2477 души са се излекували. От слава ли силата на вируса у нас, очакваме да разберем на традиционния брифинг на Националния оперативен щаб, а можете да го проследите в ефира на БНТ и на сайта ни bntnews.bg от 10 часа. Централната избирателна комисия ще обяви окончателните резултати от парламентарните избори. Днес ще стане ясно и как преференциите са повлияли на партийните листи и колко точно депутати ще има всяка от 6 партии и коалиции в следващото 45-то Народно събрание. Имената на народните представители от ГЕРБ, Има такъв народ, БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се мутри вън ще бъдат обявени в неделя. До 4 май трябва да се проведе и първото заседание на народните представители. След него президентът Румен Радев ще връчи мандат за сформиране на ново правителство на първата политическа сила в парламента ГЕРБ. Президентът вече потвърди, че ще спази процедурата и сроковете по Конституцията. Ново правителство трябва да бъде съставено максимално бързо, макар и да има кратък живот. Това заяви Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън. По думите му, правителство на новите в парламента няма да е възможно без подкрепата на БСП. Възможно е и правителство на малцинството, създадено от Има такъв народ. Тома Биков потвърди пред БНТ, че ГЕРБ е готова на всякакви варианти за управление, но те трябва да бъдат обсъдени и да не са в противоречие с програмата им и призова Слави Трифонов да представи своята. Ако те решат да го направят, ние ще ги подкрепим колкото можем, по всевъзможен начин. Защото това е правилно в момента. Гласовете на БСП ни трябват. Без тях просто не може да направим нищо. Може би не ми харесва подкрепата от БСП, но ние нямаме друг избор. Ако искаме да убием ламята и корупцията, ще вземем подкрепата на БСП. И не това не означава да се оженим за БСП. Не това не означава коалиция. Ако ДПС ви подкрепят?
Това е втори въпрос, който задавам от времето на протестите. Какво правим, ако ДПС решат да ни подкрепят? Ще кажем, не, вашите гласове няма да ги вземем. Ако ГЕРБ реши да ни подкрепят? Дори да имаше такава възможност, как няма да им вземем гласовете? Парламентарна република. Ние сме готови да проведем разговори с всички, да подадем ръка на всички политически сили, които са в настоящия парламент, да се съобразим с част, разбира се, от техните предложения, но естествено без да отстъпим пък от нашата философия на програмата. Очакваме да видим техните предложения, го казвам абсолютно добронамерено. И господин Станислав Трифонов трябва да излезе и да каже какви са му програмните намерения. Ще подкрепите ли бъде Станислав Трифонов като премиер? Ами ако се кандидатира, сме готови да го обсъдим. Два тира са катастрофирали в района на 7-я километър на автомагистрала Тракия и посока Пловдив. Единият от тях се е запалил. В момента движението и в двете посоки е ограничено. Създадена организация по обходен маршрут за всички моторни превозни средства по пътя Вакарел, Нови Хан, София и обратно. Повече подробно се очаквайте в следващите ни информационни емисии, а също така и на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.